Аз съм Надежда Ковачева, на 19 години, от град Панагюрище. Упорита, креативна и искаща. Музикалният ми път започва от много ранна детска възраст, от може би 4 годишна, с уроци по пеене, после уроци по солфеж, пиано. И така се случи, че музиката се превърна в моя живот. Записах се, защото изключително много ми харесва идеята да бъдат подкрепяни младите и новите артисти. Ще мога да се запозная с нови хора, да обменим идеи. Моята песен се казва "Ако беше искал мен". Песента е нещо като мост между поколенията. Музиката присъства в моя живот от много ранна детска възраст, т.е. доста отдавна съм се срещнала с нея. Аз съм фен на многогласното пеене и със сигурност, ако аз бях песен, щеше да е някой 5-минутен госпел, наситен с вокали, извивки, инструменти и така нататък. Музиката за мен е свобода.